Аз съм Анди. Аз съм Мели. И днес ще ви запознаем с нашите морски свинчета Боби и Тумба. Сега ще ви запознаем първо с Тумба. Ето я и нея. Тя обичам да яде, но това е толкова дебела и много обича да я галят. Хайде сега Анди ще я извади от калетката, за да я видим. Тумба. За да я видим по-добре от близко. Ето, очичките, коремчето. По принцип морските свинчета не трябва да са чак толкова дебели, но тя е такава. Сега ще покажем какви не трябва да са ногтите на морските свинчета, защото тя е черна и не може да видим къде е пръста. И не може да преценим как да ги отрежем. И за това ще я водим на ветеринар, за да изрежат ногтите. Тумба, не мърдай. Защото са много големи. Доста големчки са, да. И да, тя е много любопитна и ако я пуснеш, може понякога да се прибере в клетката, може и да не се прибере. Ето сега ще видим как се прибира. Тумба. Може и да не се прибере. Тумба, не при Боби. Ето, сега се прибра. Сега ще ви запознаем с Боби. Той много обича да гризе своята клетка и ще ви покажем ето тук цялото металното е загризано от него и сега ще му покажем как трябва да изглеждат очите и другите неща на морските свинчета. Очите, няма какво да казваме за очите, те си изглеждат винаги добре. Ногтите трябва да се режат редовно. Ето. Скоро днес ги изрязахме и го изкъпахме. Трябва и редовно да се къпат. Няма проблем да се къпат. На един месец някъде. Но зимата не трябва. Тумба беше родила. Да, тя беше родила 4 морски свинчета. Боби се прибира много бързо. Да, а Боби се прибира много бързичко. Ето. Той много обича да се прибира. И просто му затваряш клетката. Той е много послушен. Да. Тумба и Боби. И сега ще ви разкажем малко за тях. Морските свинчета могат да се къпят редовно през един месец някъде, но зимата по-добре да не се къпят, защото могат да се разболеят. И редовно да се водят на ветеринар, да подрязваме ногтите им, за да не кривят пръстите си, защото по принцип повечето морски свинчета, ако не им режат ногтите, почват да си огъват пръстчетата. И това не е много хубаво. Те винаги трябва да имат сено в хранилката им. И вода. Водичка, разбира се. Хрупанките не са толкова задължителни. Ето такива зелени кръгчета по принцип могат да се дават. Морските свинчета ги обичат. Те са смелено сено и са направени като хрупанки. Ето тези вътре. Ето такива. Могат да се дават не чак толкова често, защото не са толкова полезни. Това може да ги заболи коремчето или нещо друго. Така. Винаги трябва да се затварят калетките им. След като ги погалиш или ги извадиш от калетката, сложиш им купичката храна. Ето, те скоро се изкъпаха. И да, сега стоят в клетките. След къпенето трябва веднага да ги завием в кърпа, защото почват да треперят. Да, те винаги в кърпите треперят.
на няколко пъти може да им сменяме кърпата, защото кърпата се намокря и може да й стане още по-студено, защото е много мокра. И сега ще ви кажем, че често трябва да се водят на ветеринар и да се преглеждат и такива неща. Сега ще ви разкажем и повече. Също е хубаво и често да им се почиства постелката. Ето я. Ето това отдолу се нарича постелка. Защото иначе почва да мирише. Може и да се слага от едни ароматизатори. Ето такива. Има и други видове. Има и друг вид, един оранжев. Може да има и още. Струва само 12 лева и 49 стотинки. Може, ако искате да си го купите от Зоомания. И да, хубаво е да им се почиства често, за да не мирише. И един път, когато не им бяхме почиствали много клетките, и на Тумба клетката бяха пораснали гъби. Ами да, бяха пораснали гъби и ние трябваше да ги махаме. И веднага им сменихме постелката. А пък да се върнем на темата, ако не им се затварят клетките, могат да излезнат. Някои морски свинчета не са толкова любопитни, но някои са по-любопитни, като Тумба. Тя един път бяхме забравили да й затворим клетката и тя, докато ние бяхме на училище, тя беше излезнала и мама, когато се беше върнала от работа, я намери пред вратата. Можеше да е изяла нещо, но не беше изяла нищо. Да, ядат си нормално. Хубаво е също, забравих да кажа, да имат и такъв камък. Ето такъв. За да им се пили зъбките. Има различни видове, спуканки, с дървенца. Има и едни дървенца, които сега ги нямаме в момента, не можем да ви ги покажем. Но за гризене, повечето морски свинчета ги харесват, да ги гризкат. И това им е забавно и така им се пилят зъбите. Също така и от камъните им се пилят зъбите. И да, сега ще ви разкажем и още. Няма проблем морското ви свинче да писука така, защото е надушило нещо и го иска. Може да им се дава по-малко чушкица, краставичка, айсберг или марула. Не е хубаво да им се дава по много количества, защото могат да получат газове и те не могат да ги преработят. Да. Може да им се дава чушчица, домаче или нещо друго. Морските свинчета по принцип ги харесват. И ако, например, правите някаква салата от краставици, обелките може веднага да им ги дадете, вместо да ги изхвърляте в коша. И да, могат да се взимат, но внимателно да не ги ударим или нещо. И да не се слагат на високи места, защото могат да паднат от тях. А ако морското ви свинче не яде или повърне, има разстройство, трябва да се заведе задължително на лекар, но може, дори да му няма нищо, по-добре
да го водите един-два пъти в годината, да го прегледат дали е добре. По някой път, ако гризат така клетката, ето така, както виждате, че тук целият метал е изгризан. И тук. Трябва да им видите задължително зъбите, защото един път на Боби зъбките му се бяха много... почти нямаше зъби, защото от много гризане те му се пиляха много и не можеше просто да яде, не му беше удобно. А пък камъните, им казвам, че са за пилене за зъби, те може да не си пилят чак толкова зъбите, но все пак по-добре да имат, за да си ги пилят. Винаги трябва да си имат, както казахме, отдеве водичка, храничка. Да. Ако морското свинче, например, ногтите му нещо, както му е лапичката, по принцип на някои морски свинчета, може, сега ще ви покажем, им се изкривява се едно, защото ако не ги режете редовно, могат така да му се изкриват. Сега ще ви покажем как. Но ето това морско свинче Тумба. Ето сега виждаме как ето този нокът е изкривен заради... Този пръст е изкривен заради ноката, защото не е изрязан. То виждате как ги държи във въздуха и не може да стъпва добре и от това се накривява и не е удобно. И на другите крака са същите. И затова по-добре редовно да се режат. Ако са черни като на нея, да я заведете на ветеринар по-добре, защото понякога, когато са черни ногтите, не може да се види къде е пръстът и може да отрежем нещо от пръста и тя да изписука. Да, затова по-добре да се водят. И скоро ще свърши нашето видео. Ето Боби. И ето я и Тумба. Сега ще видим как ще завърши нашето видео. Ето какво ви трябва за отглеждането на морско свинче. Един ароматизатор. Може, за да не се вмирисва толкова, да ухае добре. Пропанки от тези зелените. Може и от някои други. Сенце, разбира се. И това са два вида постелки. Ето такива. Те повече ето така по килима, както виждате. Ето ги и тях. Ето ги. А пък другите не излизат чак толкова, защото са ето така не са чак толкова лекички. Тези два вида има. Има и едни по-различни. Същите някакви като те, обаче светни. Може да ги купите от всеки зоомагазин. Ароматизатора е по-рядко срещан, но другите може да ги намерите навсякъде. Дори и да не са еднакви марки. И да, някои сена могат и морските свинчета да не ги харесват. Затова по-добре да купуваме на морските свинче сено, което те харесват, и храната, които те харесват. Ако, например, морското ви свинче е много любопитно, ако чуе ето така някакъв пакет да шумоли,
може да се изписука. Ето, така. Ако усети миризма, нещо друго, да гризе така клетката, защото го иска. Да, показва на него, че го иска. И да, това е за морските свинчета. Сега ще ви кажем чао на всички!